искам да кажа, че имам... Не мога да... Аз просто не мога така на лаптопа ми, защото имам един проблем. Ама направим живо и така на телефона ми. И да, него така иска да се видите нещо. Махна това. И така, иска се направя нещо, което ще бъде първо отивам така в Microsoft 365. Отивам в долу. И влезнах на брат ми имейл в Microsoft. И това беше телефона ми. Чао!